Това е синия пазар в Одрин. Сега влизам да разгледам какво се продава на пазара. Има много хора. И отивам да видя как са цените на плодовете, зеленчуците, дрехите, всичко в Одрин. А той е покрит и е доста голям. Така че, приятели, ще разгледаме домати на 120 лири. Значи 100 лири са 2 евро. Значи около 2 евро са доматите. Има на 150 лири. Ето има на всякаква зеленина. Всичко е в лири. 100 лири е 2 евро. Така че има всичко за всеки. Днеска ще си на пазари. Чао, чао, приятели, до на Одрин.